Ко става ютубър? Аз съм Ник05BG и сега ще направя едно кратко видео, в което ще обясня какви клипове ще правя. Значи, първата игра, на която ще направя клип, ще бъде Team Fortress 2, защото един в коментарите, Любо Кантаров може би, той е написал да снимам на Team Fortress. Нали, не съм снимал, няма да снимам все още, защото ще ми водят компютъра да ме го преинсталират, защото му вкарах много вируси. Давайте в коментарите, давайте предложения за безплатни игри, защото съм само на 10 и не мога да си позволя игри, които се плащат. И разбира се, проверете дали с вирус, защото не искам пак да има вирус заради вас. И така, да, аз няма да съм нещо специално с микрофони, такива да не ми се виждат пръстите, клавиатурата, само екрана, няма да съм с такива. Моят приятел Валю ще снима и ще му даваме на него да играе на Team Fortress и на тези игри, които вие искате. Затова не очаквайте да е нещо специално, но ако искате да виждате най-големия нуб на света, как прави първия си клип на компютър. Играл съм на лаптоп, но на компютър. Най-големия нуб, ако искате да гледате, да му давате съвети в коментарите. Може да ми давате съвети, да ми казвате какво да правя. Напишете в коментарите, ако гледате Team Fortress, гледайте Team Fortress 2 и Team Fortress 2. Да, и напишете кой герой ви е любимия, на мен ми е Soldier. И да, още взето това е. Омага! Да, това беше всичко от мен и чао!